tequila. Здравейте, хора! Днес ще ви покажа как се прави чикен кокиел. Това е много прост. Дизайна е горе-долу мой. Нали то, всеки канал качва туториал как направиш чикен кокиел и аз ще го кача. Първо съм видял от Exonoiloid. А сега ще го направя и аз. Да започваме. Материалите не е нужно да се стигат до моите. Но аз просто тези предпочитам, тези използвам. А и Iron Bok използват всички, които се занимават с Redstone. Като за начало, аз ще го започна отдолу нагоре. Нали, слагаме чест по средата, в облоката страни. Правим го да изглежда така. Хопър трябва да има зад честа. Върху хопъра плоча. А върху честата стъкло. Веднъж два, три пъти. Три пъти, да. Тук трябва да има още на стъкло назад. Тук ще има лава. На тази лава обаче трябва да има за нея стъкло. За да не се разтича. А отстрани трябва да има айрон. Или какъвто материал използвате. Аз, пример, съм използвал сървайвал и не съм използвал айрон. Аз съм използвал плочи. Сега аз сме готови с мястото за печене. Без диспенсъра. Който няма в инвентар си явно. Който не е проблем. Диспенсър лесно се намира. Ще трябва да го направя и така от стъкло отзад, за да го сложа да сочи напред. Ей тук ще щупя блока. И слагате така диспенсъра. След това затваряте тази дупка, която не би трябвало да направи. Но аз да прави. Тук трябва да има блок. Това може да го направим после плътно назад. И сега слагаме блокове така. Тук, сега ще ви кажа да, толкова стигат. Един компаратор, репитър и пак репитър. С Redstone, така. По този начин. И сега, ако има някакъв айтем, е така. Оп, ще направи тик и ще го изхвърли. Сега този айтем сигурно е в честата. Ето. Това като е пиленце, ражда се тук и когато порасе, се изпича в огнят. И така сега да продължим към следващата част, която е с хопърчето. Значи тук има хопър, моя е грешката, на едно стъкло. Е така, ай, бързо. Справихме се преди стъкло. Тук няма стъкло, а има килим. Разбира се, килим ще намерим в Creative менюто или... Разбира се, ако правите на сервера, се правят вълна. Слагате килимче тук. Обграждате го това с айрон блокчета, или каквито там блокчета използвате. По моя дизайн, аз слагаме един диспенсър отзад. Защото, когато го използвах, убивах кокошките с яйцата. Използвах яйцата за оръжие против кокошки. Това ще направи дизайна с един блок по-дълъг, но пък ще го направи според мен по-полезен. Сега правим същото като долу. Слагаме компаратор, репитър, тук пак репитър. Слагаме редстоунче. И сме готови. Почти не напълно. Моят дизайн аз го запълня отгоре с стъкло. Въпреки, че тук не е хубаво да е стъкло, това трябва да е айрон според мен. Нещо не мога да сложа блокове така трябва. И сега, който иска, това може да го направя назад плътно, но аз го оставям така. Примерно, тук това може да се оплътни всичко. Ей така, аз ще ви го оплътна, за да видите как изглежда точно като е плътно. Разбира се, дизайна е... Сега ще кажа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 блока дълъг и 3 блока широк. Сега ще щупите, чакайте да видим на кой блок. Този блок. Ще сложите хопър. И тук или ще хвърляте яйцата си, или пък ще сложите чест. И сега ще напълним инвентара си с яйца. Само видим къде са.
Ето ги. Аз тук почитаме така да правя. Както виждате, вече диспенсър ги мята. По този начин кокошките се раждат тук. След това, на всеки 5 минути те, как беше, мътят яйца, хопъра го ги събира, хопъра ги праща долу в диспенсъра и диспенсъра по същия начин ги изхвърля напред. И тук те се раждат. Сега ще ви покажа. Пак по същия начин. Тук го пропуснах един стък. И сега даже ще ви покажа и точно как... Но не, няма как да стане това. Какво да направя? Аз ще ги наставим тук. Това ще видите. Ето ги раждат се тук кокошчици пак по същия начин. И по този начин, когато пораснат кокошките, те умират в лавата и тук получавате печенце, пиленце. Надявам се този туториал да ви е харесал. Разбира се, може да го направите без тази горната част, ако не искате. Защото когато се напълните тук с кокошки, не ви трябва тя. Защото както виждате, сега там имам страшно много кокошки. Тук също. Да, това ще е от мен. Надявам се ви е харесало. Лайкнете, субскрайбнете и това ще е от мен. Довиждане.